Ако следваш Mobile Fox в TikTok, си печелиш награда. Нямам батерия, заклевам, следвам ги даже. Хълфа ми е на Mobile Fox. Я, Стой. айде добре, ако къв ти е Mobile Fox, си ти човек. Това е. Браво бе, теглиш си една карта, какво ти се падне си е за теб. Ето. Ти спечели ваучер за 150 лева. Еми честито. Благодаря много. Браво бе. Благодаря. Не го следвам. А знаеш с какво занимаваме? Калафи. Другия път да ни последваш, за да спечелиш награда. Не ни следваш. Нищо, последвай ни следващия път, може да спечелиш награда. iPhone, AirPods, слушалки, парични награди и ваучери. Добре, ще ги последвам другия Да, път, с другия ще път. знам. Ти ни следваш! Ето, печелиш си награда, теглиш. Ето. Я им какво се падна? 100 лева си печелиш! 100 кинта! Сериозно? Да, ти следваш Mobile Fox за TikTok. Аз съм напълно сериозен, бе, моето момиче. Разбира се. Аз чакате да избягате, нали викаш, оня с интервюта идва. Ето 100 лева. Благодаря много. Откраднаха ми телефона с кълъв на Mobile Fox. А скоро ли е било? Да, Ти имала ли си ковче на Mobile Fox? даже 2. А сега имаш ли нов телефон? Да. Имаш и кълъв на Mobile Fox? Сега нямам. Коледен подарък ти дам от мен ваучерче на 150 лева. Да си купиш кълъвче, за да може и твоята Коледа да е щастлива и сега вече ти имаш късмет. Да, много благодаря. Весели празници, весела нова година и последната Mobile Fox навсякъде.